И здравейте хора, това съм аз Бобчо Гейминг и днес ще снимам как да качим видео в YouTube. В случая аз само ще покажа това са. Тия неща бяха относно миналия ми клип. Ето този клип, който трябва да изтрия. И така, първо трябва да имате YouTube channel. Тук трябва да влезнете на последния линк. Ето тук. И цъкате, когато си искате клип. Пишете заглавието и този бутон тук. И тръгва качено. Първо трябва да се качи, после да се... И после да се... Не помня как се казваше. И да, така трябва да се качва. И... Да. Това е. Не е толкова трудно. Имам и клип, добри скрин рекордери и едитори. Потърсете го. Ето го тук.